валута, т.е. средства от тук да напишете SAT.CS, при което дадете Apply и да имате 11% отстъпка на абсолютно всички. Малко кутийки да върткаме. Да видим сега какво става. Днеска ще има ли късмет? Започнем с моята любима кутийка. Дарок. Даже намалена в момента на 1,16. Let's go! Така чакаме да такова да реснат сървъра, 12 цента, скам. Вчера повъртяхме бая, by the way, и 2000. Това е добро. Продължаваме да върткаме. Стой! Мак 10. За момента сме на кантар. Това беше добро. Вентраш P90. It's not bad. MP7. Вим днеска дали ще имаме късмет. Стой! Лайк десятка. Избихме си кутийката. Поне. Да въртим някой друг кутийка. P90. Вентраж. SSG. Handbrake. 206. Не е лошо. Коста. Върткам кутийки, докато чакам рестарта в GG Drop. N4 на Nitro. Повъртим малко кутийки. Да се позабавляваме. Оп, и 2000. Това май е добро. Явим. Почти 5 еврека. Добре, не е лошо. В момента съм даже напред. Стой. Няма да е стой. Това е много заребяващо. Мани. Вчера профуках 400 евра. 400 евра и профукаш. GGDrop.com, промокод SATCS, за да имате 11% отстъпка на всичко. И след това запукваме N4 Nitro. Тук съм назад. 53 цента. Имате предвид обаче, че като седнете пари или ако ще си вкарвате пари, трябва да сте наясно, че може да ги загубите, така че хазарта не е за всеки. И пак ви го казвам, че тези пари наистина трябва да сте ги прежалили предварително, преди да седнете да играете. Но че да, яко е. Да думниш на пътя да изчезнеш. Let's go! 90. 97 цента. Добре. Въртим някой до кутийка. Това какво има тук, бе? Да, не съм въртял Краков. 2,79. Подари ми един скин. Нямам, бе, Харо. Аз ги продам да ги въртя, брат. А за мен нямам, ако трябва да съм честен. P90 чопър. 2,76. Трябва да ми се плати модераторския труд. Ти пак направо се убил от работа, ти казвам. Та заева. 4,78 MP Nitro. Между другото, това е MP за първи път го виждам. Не се базикам. P90, това тук съм вече много назад, със сигурност. Не. What? Даже отгоре. Ти ще кажеш. Черпена пора. От твоите пори не могат да ти ги купят. Там по 300 лева пори им пушат. Той е бизнесмена. Пури, вика. Той наша пуши кубински пури за по 300 лева. А твоята една пура трябва да си продадем и манито да ти я купим. Нека да ма тагват, by the way. Ясно, някакъв сървър да рестартират. 2,79. Ние кутийката.
Check engine. 54 цента. Това не беше good. Стой! 2,82. Даже си избихме кутийката. Мислех, че ще е по-малко. Като пари. О, тук ударихме нещо. Червено. Twin Turbo. 2,3. Това е по-ефтино от тония трашляк да го взимах. What? Check engine 50 цента май беше. 40. Alright. It's for me. 7 евро. Кой това? Това не ма кефе. С някаква кутия. 5 евро. Да отворим, да я знам. Да въртим да пробваме кой да даде. Нел Новер. Ще се врека. Реално кому ни се падне. Тук реално ръкавицата е и не знам другото като пари какво върве. Това тук със сигурност не е 5 евро. 2,7. Добре, Case Battle. Това кутии да отваряме. Това ми звучи забавно, яве. 2 евро кутия да видим каква кутия ще се падне реално. Аз не знам коя е скъпата. CSGO Weapon Case е скъпа. 1,7. Нещо нема кефтера. SpongeBob ли е, брат? T-Rex. Хилуин кутийки. О, нямах да не отворя тази кутия. ВАК. Абсурд. Направо отварям. ВАК кутия. P250 Асимов. 15 еврака. Значи кутията ми струва 11 евро. На вратка. KO. UMP. 6 евро. Задна ножица. P2000 Imperial. Това почти се я избихме. И предната. Дециминатор. Това не знам колко пари е, by the way. 19 еврака. Не е лошо. Вакната кутийка няма къде да не играем. Директно. Това тук май е много назад. Да. Избихме половината. Представлявам да пробвам аз да вля в ТВЦ. Не, още не е ресна в сървъра. Това също е задна ножица.